Здравейте! Аз съм Алекс и съм йога преподавател и основател на Амала Йога. Представям се на тези от вас, които са за пръв път на канала. Вие сте с ден номер 8 от нашето предизвикателство да поставим добро начало на годината или по-точно нашият 12-дневен кратък видеомаратон. В ден номер 8 съм избрала да работим за почта. Как ще го направим? Ще го направим като улекотим хранителния си режим. Когато обичаме и почитаме тялото си, ще внесем повече здраве и добро състояние в тялото и умът си, както и в своя живот. Така че, хубаво е да бъдем внимателни с какво се храним в днешния ден, хубаво е да улекотим режима си, да пием повече течности, да пием чайове, да се храним с повече плодове и зеленчуци, просто да се погрижим за себе си, ако ни се спи малко повече обикновено, да почетем тази наша нужда и да легнем да поспим, разбира се, ако имаме възможност, просто да се съобразим с нашите нужди, да почетем себе си. И съответно, утвърждението за днешния ден, което съм подготвила за вас е: аз почитам тялото, умът и духът си. Аз почитам тялото, умът и духът си. Това беше от мен за днес. Ще се видим отново утре. Желая ви един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Бъдете здрави! Намасте и благодаря, че сме заедно. Благодаря ви!